Много продавачи вярват, че ексклузивният договор е риск, по-добре без подпис. Но какво, ако точно той е ключът към по-бърза и изгодна сделка? Днес ще ти разкажа за 9 причини, защо ексклузивът работи за продавача и какво реално печели, ако подпише ексклузивен договор. На първо място, по-ясна стратегия за продажба. При ексклузивен договор професионалният брокер изготвя конкретен план и стратегия за продажбата, така че процесът да е ясен и контролиран. Имотът не се добира в имотните сайтове, има една професионално направена обява и по този начин купувачите влизат в конкуренция. Така се постига и най-високата пазарна цена. Без ексклузив всеки посредник действа хаотично, без обща посока, без фокус и в чести случаи при дублиране на обявите от различни брокери има разминавания и купувачите се объркват. Продавачът сам си създава конкуренция и продажбата се превръща в случайност. На второ място, по-добра защита на интересите му. Ексклузивът гарантира, че брокерът защитава изцяло интереса на продавача. През него минава цялата комуникация, може да извади цялата документация, ще вложи много енергия в преговори за защита на цената и по този начин пести много време и нерви на продавача. Без ексклузивен договор, различни посредници могат да действат с противоречиви цели, често в ущърб на продавача. На трето място, по-висока реализация на продажбата чрез проактивна работа на агенцията. Когато агенцията има ексклузивен договор, тя работи активно и с приоритет продажбата на имота. Инвестира средства за реклама, видеоматериали, ден на отворени врати, изготвя и изпълнява маркетинг стратегия и прочее, защото продавачите гласува пълно доверие и успехът зависи изцяло от резултата. Без ексклузивен договор мотивацията на брокера е ниска, няма фокус върху имота и в повечето случаи средства не се инвестират, защото няма гаранция, че именно този брокер ще реализира сделката. Това са само част от причините. Последвай ни за останалите.